Започваме с нещо наистина важно. Един проблем, който сега ще видите според проучване на Gallup International, събира единодушно мнение на българите. 79% от тях в последните няколко години системата на здравеопазването върви към по-лошо. Какво, съгласен ли сте, доктор Грозев, с тази констатация на хората? Как да ви кажа, не звучи много приятно, дума да не става, но сега доколко това е верно и доколко тази статистика се базира на сериозно проучване, това е друг въпрос. Там най-вероятно Gallup International може да го сподели. Да, разбира се, ще кажат, ние сме разбира перфектни. Разбира се, да, не го подлагам на съмнение, но истината е, че ако българите в тази огромна цифра, 79%, са недоволни, аз би казал, че те са недоволни най-вероятно от самата система, не от лекуващите им лекари. Или обслужващи, принцип, или обслужващи ги медицински сестри. Така че крайно време е дори да не са 79, дори да са малко по-малко, това не уневинява тези, които се занимават с системата на здравеопазване. Това означава, че тя трябва да бъде изтърбушена или основно променена. Изобщо тази дума реформи, която толкова се така изтърка, за съжаление, стои на дневен ред. Първо, кога ще имате среща с новия здравен министър Ананиев, когато познавате добре, предполагам, да, от здравната каса? Точно така е. Днеска разговаряхме с него. След петъчния ни разговор във връзка с избирането им на този пост и одобрението му от Народното събрание, днес имахме разговор, очертава се среща във вторник, най-късно сряда, другата седмица. Преди да говорим за това, което вие предлагате и тези много проблеми, които се натрупаха, все пак трябва да ви попитам как ще коментирате, защото има доста неприятни съобщения и връщане на лентата назад за двамата назначени заместници на министър Ананиев, Бойко Пенков и особено Жени Начева. Мнозина казват, че това са хора на Пеевски в Здравното министерство. Аз не мога да кажа в дадения случай кой на кого е човек. С доктор Пенков се познаваме. Познаваме се, макар и не така близко, както с доктор Пенков и с госпожа Начева. На мен ми се иска да коментирам това, когато започваме работа. Аз не съм пощадил нито един на сегашния момент. Не само аз, Българския лекарски съюз и неговия управителен съвет като становище във връзка с работата на много предходни други. В лицето на генерал Петров имахме един министър, който определено взе при сърце каузата и на Български лекарски съюз, излизайки от това съсловие и принадлежайки му, имам предвид, генерал Петров. Той не беше ли отстрелян? За мен, за да приключим, моля. За мен е да. За да приключим с тази политико-политическа точно тема. Така, отстрелян. Нека да ги видим тези двама. Единият колега, другия финансист, доктор Пенков, нали, по какъв начин ще заработят, по какъв начин ще осъществят желанието за тези реформи, макар че и двамата принадлежаха към управляващи органи, които трябваше да осъществят такива реформи. Защо не са вече? Това в този въпрос към тях би трябвало. Във вторник ще имате, доктор Грозев, среща с новия здравен министър. На вторник или сряда, да, с новия здравен министър Ананиев. Да започнем, няма как, по конспекта. Какво ще предложите? Има бройка на предложението, защото, примерно, мога да ви попитам за здравната каса, за здравните пътеки, за стандартите, за съотношението финансиране частни държавни болници. Работили сме нашето становище във връзка с така наречената наредба 2, която е за дейностите в нея клинични пътеки, която беше отменена от Върховния съд. Последствие беше обжалвана, така че тя седи на дневен ред от правна гледна точка. Ние сме предложили промени в нея и становища по тези тези болестни единиците. Uh-huh. Или номера, или наименования на клинични пътеки, може би над 35-40 страници. Там имаме доста корекции върху нея, доста излишни неща, доста широк пакет, като, как да ви кажа, ако това е реформа, живи и здрави да са, всеки един политик, желаяки най-вероятно да се хареса на неговите избиратели, или как да нарича още нещата по друг начин, разширява този пакет, но парите, които до сега се отделиха, бяха едни и същи. И това нещо ставаше с дотацията от труда на лекари и медицински сестри. Колко това бяха, е истината. Колко бяха процентите, които Световната банка каза, че в България се дофинансира? 60%. 60% е доплащането от българските пациенти. Включая от мен и от вас.
тогава какво? Логиката, че не може за всичко да бъде плащано, но всъщност не плащано. Нали, логиката, заради която доктор Москов беше така общо взето също отстрелян, има в нея някакво рационално... Ами в крайна сметка ние трябва един път завинаги да се разбереме. Първо, колко струва тази система? Никой на този етап не може да каже. По проста причина, че няма остойностяване. Няма реално остойностяване. Няма го труда. Нито на лекари, нито на медицински сестри, нито на санитари, нито на Божи Господи. Как тогава може да се каже, че тази система струва толкова, колкото е отпуснато за тази година, са 3 милиарда 859 милиона за медицински дейности. През здравно осигурителния ни фонд. И забележете, господин Демджиев, това са пари не от държавата. Това са пари от здравно осигурителния ни фонд. С други думи, пари, които аз, вие и около 6 милиона и половина българи заплащат. Така че, ако това е недостатъчно, трябва да дадем отговор по какъв начин и с кои средства и с какви реформи ще бъде въведен втория стълб. С други думи, тази фраза, която вече от години наред, но тя се изтънка от съдържание, защото само се говори, без да се прави нищо абсолютно, демонополизацията на Националната здравноосигурителна каса. Което беше предложено вчера от Института за пазарна икономика. Чудесно, но вече години наред се предлага. Нали? И в крайна сметка няма нищо. Сега, първо, възможно ли е наистина устойностяването на здравната система? Напълно възможно е, господин Демджиев. 2 години това устойностяване като методика седи на бюрата на всички отговорни за тази идея за осъществяването институции. Защо никой не иска да каже? Ами най-вероятно, защото ако това нещо реално се осъществи, най-вероятно ще бъдат необходими поне 45-50% от настоящия бюджет да бъде увеличен, за да се въведе стойностяването. И така тупаме топката. Разбира се, да. И защо не е български лекари да са кръци, медицински сестри и така нататък. Спокойно може да бъде. Вкарва се една мантра, ние сме постоянните престъпници, ние крадем от тази система, ние източваме Националната здравноосигурителна каса и виждате ли български народе, затова парите ни стигат. Айде де. Ананиев, министър Ананиев е финансист. Очаквате ли, че той ще направи това? Най-малкото, което е до сега впечатлението, което е... Устойностяването на системата. Да, очаквам да го направи, защото не вярвам с финансист, който сериозен като него, който борави с числата, който вярва на математическите анализи, познава, на математически язи и който познава системата доста добре, да не е съгласен с това, че да се въведе устойностяването, за да може реално и точно, конкретно и с абсолютна точно да се заяви, че тази система струва толкова. И тогава вече да се мисли. И тогава вече да мислим. Защото в крайна сметка другите елементи, вие говорите за наредба 2, т.е. какво се обема плаща дейност, и какво не. Точно така е. Оттам трябва да стане усъвременяването на прослутите здравни пътеки. Клинични пътеки. Точно така е. Разбира се. Трябва да се види. Там имаше също лобизъм. Сигурно има такива неща. Това са вече 15 години и повече от както са въведени. Само да кажа на зрителите, че вие сте хирург, нали? Защото да, все пак е важно. Да, и както съм хирург, така в хирургическата ни дейност, клинични пътеки с хирургична насоченост, не са едни от най-богопомазаните бяха, разбира се, кардиологията. Това е известно. Вижте, господин Демджиев, значи пак се шири една такава мантра. Надценени. Без да е въведено остойностяването и без да е реално погледнато върху нещата, колко струват, кой може да каже коя е надценена и подценена? Не, защото само имам предвид, че просто се сравняват. Не, аз не казвам, че ви го твърдите. Разбира се, точно така. Това. Но ако кардиологичните или по-точно инвазивно кардиологичните пътеки, има предвид поставянето на стенди, кардиохирурги, защото те са най-много нападнати, са приблизително реално остойностени. Значи другите са подценени. Разбира се, че е така. Разбира се, че една кардиологична операция струва от порядъка на 40-50 хиляди евро. Поставянето на клапи, тежките услужени след нея и така. Тук в България струва между 12-13-14 хиляди и ние говорим за, Божи Господи, ами една долудено панкретична, сега говоря за една от най-тежките коремни операции. Чернодробна трансплантация или резекция на черен дроб, или операции върху панкреаса и 12-пръстника струва от порядъка на 12-13-15-18 хиляди евро. Тук струват 2,5-3 хиляди лева. За кое говорим? Ами една педиатрия, едно детенци,
или операция върху новородено, което от порядъка на 2-3 кг. За какво говорим ние? Това е научна фантастика, апропо. Чест и почитание за всички тези лекари, които просто правят. Просто шапка трябва да им свали ми ръцете. Толкова е сърцето на едно новородено. На всеки един хирург и на всеки един лекар, занимаващ се с такава работа, ръцете му трябва да се целуват, а не се наричат кръци и мошенници. Доктор Грозев, говорим за това, че Наредба 2 трябва светкавично да бъде прегледана, усъвременена. Да. Другото обаче, за което има големи спорове, и така влизаме в темата здравни болници, обществени, държавни и частни болници, това е здравната карта. На вашето място беше доктор Болтаджиев, който е абсолютно категоричен противник на здравната каса, въпреки че започнаха да променят позициите си частните болници по отношение на здравните стандарти. Какво предстои там? Вижте, там също трябва много картата да се... и стандартите. Да, много трябва да се обмисли. Стандарта за нас като лекарско съсловие, стандарта се носи от този, който може да извърши даден дейност и който има сертифицирането и е сертифициран за извършване на такава дейност. Има обаче и стандарти, които би трябвало да съблюдават. Не може без как да кажа, такива коректори. Трябва необходимото количество апаратура, трябва необходимото количество площ, необходимото количество персонал, ако искате и така нататък. Не може да се оперира на къра. Разбира се, не може да оперираме в землянката, нали? Или то по-точно можем, а какви ще бъдат резултатите. Но ще трябва много да се помисли върху това нещо. Стандарта го носи всеки един, който е специализирал. С други думи, ако аз правя еди кой си вид операция по най-добрия начин... Доктор Болтаджиев казва нещо много важно. Нека да оставим на конкуренцията да реши въпросите. Възможно ли е това? Вижте, при една такава пазарна история, да. Но здравеопазването не е само пазар. Не е пазар. Не е само пазар. Тогава опираме до въпроса до здравната карта. И да, и здравната карта дотолкова, доколкото тя е снимка за необходимостта, за брой легла, за тяхното разпределение на териториален принцип, къде колко е необходимо, къде има недостатък, къде има пренаситеност и така нататък, това е добре. Тя не трябва да служи обаче за критерия за сключване на договор. Тя е снимка за това, което в момента държавата го има. Извинявайте, ама какъв е тогава смисъл? Защото имаше такива скандали, нали? Спомнете за изработването. Ето това, например, което и сега в момента така доста се спори с него. Медиите, вие така доста добре го афиширахте и го разпространихте. Мораториума върху лечебните заведения. Сега аз не бих казал, че мораториума е най-правилното понятие. И върху новите лекарства. И върху лекарства и дейността. Да. Значи ние отидохме и предложихме да. 311 болници са в България, малко повече, даже 316 или 17 напоследък. Разкриване на нови болници, но нямаш ли възможност с включване договор с обществения фонд? Заради думи, ако ние с вас искаме да си откриеме болница, ще бъдем така добри да я откриеме, но да нямаме договор с Националната здравноосигурителна каса. Откритие, защото 311 на пазара при 7 милиона население и 311 хиляди квадратни километра. Завършваме доктор Грозев, но не и преди да ви помоля. Тези спекулации за мораториума, изобщо може ли да бъде спрян човешкия прогрес? И да кажеш, има едно лекарство, обаче аз няма да ти го предпиша на теб или има един стенд, който няма да ти го дам? Значи, това би трябвало. Това не е най-добрият начин на поведение. Има системи и те могат да бъдат осмислени, могат да бъдат дискутирани, могат да се видят резултатите от страни, в които те са въведени. И на практика да бъдат приложени, разбира се, с нюансите на всяка една държава. Но да се въведе като крайна, това е крайна мярка и аз не мисля, че е най-добрият начин на поведение. Сигурно ще трябва да обърнем внимание към генериката, има предвид в лекарствената политика, но в същия момент не можем с лека ръка да унищожаваме всичко, което е иновативно. И да кажем не, няма да стане. Има си срокове, има си времена, които могат да бъдат в мен. Има възможности за тяхното плануване за следващата година. Това е по-разумният вариант. Но изведнъж да сложиш и да отрежеш с скалпела не е най-добрият начин на поведение.